На днешния ден, когато Гергана чества първият си рожден ден, глътката въздух, която е поела за този свят и за вечността, на този ден тя се ражда и за вечността на Царството Божие. По време на кръщението си тя ще получи и своят ангел-хранител, ангелът, който се дава от Бога, онзи, който ще ни наставлява и ни води през целия път да постъпваме по правилния начин. И днес ще станеш духовна майка на Гергана. Да се помолим. Когато си благословен заедно с Пресветия, благия и животворящия Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Слави честен и святото Твой Дух, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги слизането на Светия Твой Дух, и освети тази вода. Твоите ръце ми се вприкли с знаковите ръче, за да ходи по пътите на Твоите заповеди. Най-важният момент в живота на човек след неговото раждане е самото кръщение, защото то е началото на всичко. В момента на кръщението Бог залага, както казва в Новия Завет, ще заложа закона си в сърцата им. Това е онази съвест, за която ние говорим, която винаги ни подсказва как да постъпваме.